38, 39 и 40. Останалите моля да вземете дъното на сцената. Моля да застанете в релакс. Започваме с двоен бицепс. Моля, изпълнете позата сега. Ръката стегай! Браво! Стегай! Достатъчно. Най-широк гръб. Сега. Достатъчно. Достанете страни, страни гърди. Сега. Достатъчно. Благодаря ви. Застанете с гръб. Отново релакс. Двоен бицепс гръб. Изпълнете позата сега. Достатъчно. Най-широк гръб. Сега. Достатъчно, благодаря ви. Подгответе се за трицепсова поза. Едновременно изпълнете позата сега. Настрани корема. Достатъчно. Корена и бедрена мускулатура. Сега. Настрани. Апка. Апка, настрани. Настрани. Ръката. Напред леко и настрани. Достатъчно. Последната задължителна поза. Най-мускулиста поза. Изпълнете сега. Достатъчно, благодаря ви. Моля, заемете местата си. За задължително позиране да заповядам състезателя с номера 41, 42, 43, 44. Релакс. Изпълнете сега. Достатъчно. Най-широк гръб. Сега. Достатъчно. Достатъчно, страни гърди. Сега. Достатъчно, благодаря ви, застанете с гръб. Релакс. Двоен бицепс. Сега. Достатъчно. Най-широк гръб. Изпълнете сега. Достатъчно. Подгответе се
за трицепсова поза. Трицепс, сега. Достатъчно. Достатъчно. Коремна и бедрена мускулатура. Сега. Достатъчно. Последна задължителна, най-мускулеста поза. Изпълнете сега. Благодаря ви, моля заемете местата си. Продължаваме с сравнително позиране за стадиона.